на автосалона в Париж миналата година в своята премиера направи фейслифта на Mercedes B-клас. Днес на фокуса версии B254 Matic и B Electric Drive. Обновеният B-клас има осезаемо променена визия. Предната броня е с по-големи отвори за въздух. Решетката пред радиатора е модифицирана. Монтиране са нови дневни светлини и фарове от светодиоди. Нови са още задната броня, стоп светлините, накрайниците на успуха и джантите. Габаритните размери на Mercedes B-клас 4 Matic са леко променени. Гумите са 17 цолове с размери 255 на 45. Окачването е независимо. Макферсън отпред и многоточково отзад. Кормилото управление е с електрически сервоусилвател. Спирачната система е с вентилирани дискове отпред и с платни отзад. Новият Mercedes B-клас се предлага в три варианта. Style, Urban и AMG Line с три дизайнерски пакета. Night, Exclusive и AMG Exclusive. Достъпът до салона и стартирането на двигателя става без ключ. В салона има ново оборудване, включително 8-инчов цветен сензорен дисплей, амбиентно осветление 12 цвята, мощна аудиосистема, климатик и множество системи за безопасност. Задвижването на Mercedes B254 Matic става от 4-цилиндров бензинов турбомотор, който има по 4 клапана на цилиндър. Максималната мощност е 211 конски сили, а максималният въртящ момент от 350 Нм се поддържа почти без промяна от 1200 до 4000 оборота в минута. Скоростната кутия е 7 степен на DCT с два съединителя, с възможност за смяна на предавките от волана. Пълноприводното задвижване 4 Matic за пръв път се монтира в B-клас. Mercedes B254 Matic се ускорява от 0 до 100 за 6,7 секунди и достига максимална скорост 235 км в час. Средният разход на гориво е 6,6 на 100. По време на официалното представяне на новия B-клас в Париж, председателят на съвета на директорите и шеф на подразделение леки автомобили в Daimler AG Дитер Цече обърна специално внимание и на неговата електрическа версия Electric Drive. Конкурентът на i3 на BMW има електромотор с мощност 180 конски сили и 340 Нм максимален въртящ момент, който ускорява автомобила от 0 до 100 за 7,9 секунди. За постигане на по-голяма автономия, максималната скорост на движение е електронно ограничена на 160 км в час. Времето за зареждане на литиево-ионните акумулаторни батерии от обикновена електрическа мрежа е 3 часа и 30 минути.